Здравейте на всички приятели, близки, колеги и роднини! Ние, Наско и Бонка, имаме честта и радостта да ви поканим на годежът на нашите деца Мария и Митко. Събитието ще се състои на 9 декември 2022 година от 16 часа в ресторант Дървеното. А за вашето добро настроение ще се погрижат звездите от град Стара Загора, оркестър Армани, с нас колентата, разбира се. Очакваме ви, заповядайте, купона ще е на Макс.